Здравейте хора, аз съм Слави и днес започваме нова игра, а това е не коя да играем, дами и господа, това е точно Outlast 2, номер 2. Когато играх Outlast, оригиналната, т.е. единицата, то не че това не е оригинална, просто първата част, съобщих, че ще игра номер 2, където тук има две чернички, 2, демек, и дойде време да я играя. Включвам играта и какво да видим? Тъто обърнат кръст, което означава само хубави неща. И снимаме ли? Снимаме, защото да не съм почнал би да снимам. И какво да ви кажа, някакси интересно ме какво ще видим сега. Музиката е напрегната. Normal, Hard, Nightmare, Insane. Айде на Hard. Така. Добре. Please and join. Някакъв си там, снеш си там журналист, снеш си там, някакви отговори, снеш си там, бременна жена, снеш си там, снеш си там, Аризона. Аз съм Еди Кой, снеш си там, нейн мъж, асистент и човека камера. Да записвам всичко, снеш си там, снеш си там. Снеш си там, снеш си там. Така. Окей. Да бягаме или да умираме. Нещо си там. Сега, да пие ни малко портокалово сокче. Тук бе. Първо май. Пред компютъра. И аз почвам се плаша. Вижте, трепери ми ръката. Уу! О, аз мога да гледам. Jessica. You know a Jessica? No. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Са тия спирното зичета по прозореца, вижте. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Гледай. Yeah. We can look, but there's nothing out here. It does look pretty empty. Нищо не мога да видя. Как виждате? She had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. Say so, man. You bought the time. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Oh, camera. Can't work my diaphragm with this thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck? Oh, you want me to chew, huh? Sorry about that. My panel's a little soft, but we're good. What are you doing? That was exciting. 100% ще падне. Готови сме. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in Central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. Значи търсим бременна женица, нали знаете? We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay. We're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering barefoot, pregnant and alone. Фучите. On a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest... Айде, прожекторите! Още не съм включил камерата и прожекторите ме заснемат. Не! Вай. Остава, брат. Както си знаех, ще падне. Оня пак обруе. Малеле! Йес, най-накрая. Най-накрая играем. Сега в някаква болница ли сме? Колко часа? Часовете! Още си пазя традицията с часовете.
Какво е това? То Джесика. Да, сега казахме нещо за Джесика. Тук има три патрончета. Това така изглежда Джесика. Тук има някой друг. Книги, баркод. Окей. Исуската. Какво става Исус? Инри. Не. Това не е на добре. Сега всички шкафчета се размятат наляво надясно. И гледах снощи такъв филм. Сериал. Добре. Не се размятаха наляво надясно. Но чувам някой да пее. Това сигурно е... Не знам какво е. Кой да пише тука. Аби Уилям, Джони Лонгър, някой си такова, Тенгрей, ало тука, късове, защото само трима има. Кво, къв час имам сега? Мандей, не си там, окей. Okay. Училището мина, до 2 часа се доведе, до там нататък, ало това си. Седнало е Джоре, до, седнало е Джоре. Какво се случва тука, не знам. Тука, о, ние сме оживели като... Както обикновено, ние сме човекът стомана. Но аз ти сме оживели. Не. Трябва да натискам аз местия мишката. Старите навици. Разбира се, камерата е на лице, нали? Тя е окей, нищо и няма камерата. А, внимателно с езика деца гледат. Лин! Чакай, как се включиш най-движена? Така, такова. Ще свикнем. Опа, чай, тука сме. Паркурист номер 2. От тук няма сезон, от тук тичам, от тук... Охо! Маневри може. Добре. Така. Със пей се скачам и... Опара! Добре. О, кръчето, какво съм го направил? Как съм го разрал? Left и right, така слагам камерата, така нищо не правя. Аха. И сега тука, еленски скок. Биваше едно време тука. О, това ми се прилича на знака на Хитлер. Чакай, оттей тука. Вижте ли как лекичко прилича на знака на Хитлер. Не знам. Или аз съм бъгнат. Това е нещо ново. И сега трябва да натиснем тап. She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive. И тука с escape даваме назад. Аха. Тук имаме другите два. Това е номер 3. И го изберме така. С Q даваме предния. Как гледа! А, чакай, Дунджо. Аха, инвентара от Тиле, откъде е? От тап. Значи, о, колко умна идея за инвентар, човек. О, това е оригинално, това до сега го нямам никъде. Поне аз не съм. Това е оригинално. А какво беше това, де да записахме? Смисъл, той казваше някакви неща. Слушалки. Опа, огън на паре. Линия няма моето момче. Лин, какво беше? На курбан. На суджук ще я правим. Няма я.
така, Night Vision, Saving, дами и господа, здравейте, не сме се виждали от един месец. Започва се. Outlast! Мерси, че ме посрещаш подобаващо. Слави Димов, мерси. Линия няма, казах. Дами господа, започва нещо много интересно. Въй, въй, въй. Светът светна. И сега тук някакви главички, ако се появят отгоре, почват да ма... С аут. Кво правим аут? А, обръщаме се на 360. А с други аут. Кво? Кво? Това не го знаех. А, може да махна камерата. От батерията пада. Аз имам ли друга батерия? О, това е много оригинално. Имам ли друга батерия? Имам само една друга батерия. Ако това... А това другото какво е? Да намерим, блин. Намираме, мой човек. О! What the fuck? Това нали като включа камерата, ще има такова нещо. Мисля, включих камерата за моя зумна да видя камбанарията. Добре, имаме го. Чакай сега, трябва да го изгледаме, нали? Опа. The impossible. There's not supposed to be anything for miles. But I wasn't alone out here. Fuck. I wasn't alone out here. Това някакви мислени ли споделя? А може да зумаме тук да гледаме. Обаче няма си толкова добро качество като... Ясно. Чайте да пиним. Окапах се го пак аз. Тръгва, бе! Към пътешествие. Тук има някакво градче. Това съм гледал на клип. Преди време. Охо-хо-хо. Това ме е толкова познато. Това обаче не ми е. А това е бурята. Тоест вятъра. Що си толкова глупав? Сега ще зидат някакви. Не си ли гледал на Супер Слави първата част на Outlast? Да, тук си готвят курбан, дами. Какво? Дам ли казах? Не знам какво говоря, вау, обърках се, умотах се. Ехо, не. Не можем още да правим. Тук може ли се скрим? Не. Както са, ако сме жадни. Ако сме жадни, то ще има пиним. Навлизаме в селото на селата. О, това туалетна ли? Ако не се прави друго. Махни, бе! Това е тази триколка. И петел. Или лешоят, не съм сигурен. О! Ах, жената, която те е родила. Здравейте, здравейте. Исус, какво правиш тук, бе? Hey man. Oh shit. Мухмурле. Oh shit, you're. It's just happened. Мухмурле, човека пиле е хапнал. Пинал е малко и спи. О, до радиото са батериките, както и в миналото. Ако си спомняте. Към да готвим. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Добре, за кого ми го казваш? Ще намерим, бе, нали знаеш, с жени зле, без тях още по-зле. Ще намерим, бъде спокоен. Нещо, чувам глас. Трахме. Триколка! Това като вратата от Resident Evil ми напомня леко. Мога така, аха. Че сега, значи той ми го показа, трябва да направя тук тъй. Вай, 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 бебешка глава. Друго.
Мале. Крава ли е това? А те верно си правят курбан. Това е истинска жена ли? Чайте малко, се отпусна по-далече от екрана. Не, не, чукай на вратите. Искам се махам от това село. Взимай батерията, взимай батерията. О, натам сме. Гледал съм на клипа. Ого, снимаме го. Гледах на геймплей, интрото, как му се отварят прозорци. Е, това обаче го нямаше там. Та релодни. Тук има бебета. Бебета. Та има дупка. Мрежата. Оп. Ох! Половият орган на жената, която те родила. Да отворим се проветри, че мирише на гарги. Дами и господа, какво е това? А не, това просто беше тука. Тука някой е направил белята, докато е спал. Тук отдолу няма нищо отзаде. Боже, по-полека е, приятел. Здрасти. Аха, тук е заключено. Здравей, чичак. Аз си тръгвам. Така, до тук добре. До тук видяхме хора с мачете, деца. Търсим Лин, нали? Find Lin. Ч, на мен ще разчиташ, приятелю. Ще намеря мацката ти. Само не ми харесват нещата, как стоят тук в тази горичка. Как чувам някаква музика. Как виждам някакви скелети на динозаври. Как има нещо свързано с сатаната. Как тази гарга ме гледа. И къде трябва да идим? Що пак не? Що пак не? В мазата. Влизаме в мазата. Да бе, то ще има само един път и ще води до тука. Ай фокусирай, брат. Така. Midwives. Нещо си там. Това някакво стихотворение ли? Няма го четеме. Тук се раждат бебита. Пъ, че мириш. Чай се махам. Особено и моето присъствие са добавили с мелизмата. Майко! Това няма ли го снима, бе? В смисъл, суно и червеното. И кои са били изгорените? Чай да светна по-хубо, че е. С кого се обръщах веднага? Саута, окей. Окей, дами и господа, окей. Има насякъде бебета. Става дума за деца. Това го разбираме. С. А, сцето вече е лазе, смисъл. Това съм клекнал. Сцето съм легнал. In the book of life of the lamps. Не ми харесва. Не ми харесва.
Не ми харесва, какво чувам. Не ми харесва. Кво? Любката ли има някой? Мале, страх ме да продължим напред направо. Не ми харесва, казах. Мале, турбалан идва. О, турбалан идва! Движи се! Не, кво? Турбалан? Тона, уби скирката, човек. Сега взимам Diamond кирка и енчантвам Efficiency 18 и гледа какво правя с тебе. От толкова далече напусна, къде ми е камерката? Ще види. Да, е сега ще... Добре, вече знам кого ни ма е страх. Дай ми кажа, опа, объркахме посоката. Не беше пуснал от другата страна, хубаво като хората. Турбала, не! Само си вземем батериката. Типа много мощен се станал. Това на уби с един удар, брат. Чакай се. Тя идваше насам. Изчакаме да дойде. Тя ли, то ли, кво е? Звучи ми като жена, като говори. Имаше коса. Значи е жена. Има ли коса жена? Добре. Къде си турбалан? Измамих турбалан. Влизай. Аре, влизай, бе! Пич, затваряй. Слага райбра. Турбалан е вън, а аз съм вътре. Опа. Тук има лекарство за душата. Не алкохол. Такива неща. Чакай сега, вземем това от тука. О, дами господа. О, не. И ще ми кажеш, че трябва да излезем отвън, където се крие турбалан. Чай сега, първо ревоутваме. Турбалан не знае колко чака и бягаме насам. Къде? Не пак. Нещо направи. Добре, защо си толкова лоша с мен? Аз... Да приемем, че ще ме наръгаш и... 20 лева, ако ти дам, ще ме пустиш ли? Така, като влезем вътре, то като продължих напред нямаше нищо особено. Е, сега в момента каза нещо друго. Така. Турби. Идва. Турбалан. Вече съм голям, не ме е страх от турбалан. Мога да спа сам, ще те черпя със салам. Взимаме бисквитка. Взимаме мехлеми. Open, заключенко. Чай сега да видим какво пише. Да, Лин. Така, излизаме. Така, тук
тука няма на къде. Ето, идва, идва. Турби. Къде си турба, ладе? О, колко е бързо! Колко е бързо! Влизай! Затварай! О, не, майк! Не, заключи! Секунди пауза. Ако Турбалан си мисли, че ме е страх от него, жестоко се лъже. Така, трябва да огледаме какво се случва. Защото явно трябва да се качи някъде. Но да се надявам, че никой отново няма ми влезе в стаята, докато снимам. Защото за това спрях. Просто дай ми поста, нямаше клип цял месец. Защото трябваше да се занимавам с някакви странични неща. И нямах време. И мистер Балан. Или господин Турбалан. Турби, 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 турби. Турби, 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 турби. Е така се вика Турбалан. Турби, турби. Турби, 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 турби. Айде де, айде де. Идва я. Идва! Турби, идва! Взех ли батериката, взех. Господин Турбалан. Госпожа Турбалан. Тръгваме си. Оп, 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 оп. Опа. Турби стайл. Заключ. Прас. Взимаме си мехлемите. Взимаме си това. Добре, тук е завляква нещо. Нима пуска обаче. Ей, турби. Така, смело и напред. А ето го бе, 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 ето го бе. А той нашият слави. Какви си ги помисли? Само той знае. Мога да го местим. О? Чакай, чакай, де трябва да го премисли. Изключи ги тия снимачни площадки, поне веднъж. Може да скачим. Маля, чувам я. Маля. Турбалан идва! И днешният враг в днешният епизод е Турбалан. Турби, не бъди толкова лош с мен. Аз съм просто един човек обикновен. Който си снима клипове. И си снима тъпите комплекси! Учи отцата, разбира се. Сега Турбалан ще е под носа ми. Дали му иска Господ ли? Иска ме мъртъв? Не. Не вярвайте на Турбалан, който говори с Господ. Те винаги лъжат. Кво? Оха. Уп! Уп! Добре, това е готино. Фенер? Не. Оттам дойдохме. Тук Турбалан си чупих си краката. И релоудваме. И от тук, навярно, батерии трябва да взим. Но не, за какво ще им са батерии? Там се случват други неща. Вай, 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 вай. Вай, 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 вай. От колко време снимаме? От 4 минути. От 4 минути. Добре. Влизай вътре. Имаме време.
в микрофон. You can hide. Аз мога да се крия под... За какво ще ми да се крия там? Както и да е, дами и господа! Safe and exit, защото има малка работа и трябва да спра епизода, разбира се. Но мерси, че гледахте. Надявам се, че е станал достатъчно дълъг. Често казвам, се сплаших на няколко места. Още съвсем в началото нямаше абсолютно нищо страшно. Просто очакванията ми са завишени и всичко може да ме стреси. Така че това беше първи епизод на Outlast 2. Мерси, че гледате, ще превъртя играта до край. Очаквайте другите епизоди. Може да харесате Facebook страницата ми, да го последвате в Twitch, където стримвам доста често. Вече правя по-често стримове, отколкото клипове. Преди беше обратното, сега така. Чао, чао и до скоро.